Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм GamePlay Pro. Днес ще ви показа как да си направите Minecraft сервер. Сега те питате, трудно ли е? Не ли е трудно? Това е лесно. Чакай, сега сам не се отвори операта. На сервера трябва да иска, ако отидем с епизодът ще бъде с реално IP, още не съм разбрал как се прави с реално IP, щом разбера и ще казахте колко време ми изрежда интернет. Не малко да го спра на пауза, докато ми заради не... чудирно. Няма се просто. Лили, малей! Как ми се спи, бе? Сега това пак. Значи, видеота в Google, това е Google, и писате Карабюки. Извинете, защото такава да изобре. Натискате Карабюки. Първо трябва да натиснете. След това, там си избирате някоя версия. Може да е 1.7.10, 1.7.2, може там, но такава да бъде. Бета билинг, ако вече да са отишли на друга версия, примерно на тази са отишли, не инсталирате това. Вече, ако искате за друга, просто натискате да е на белия билинг. Аз съм си изтеглил за 1.6.4, защото не мали да се прави за 1.7.2 и теглите го. След това отидете на Bukit. Bukit. За победи, не знам. Натискате Bukit форум. След това леле. След това отивате на GetCraft Bukit. Вие си теглите тук за някоя версия. Аз си теглите на 1.6.4. Ако искате няма тотори сървър, не може да се повтарят файловете. Ако сте, например, на там, не се сещам, аз съм на Windows, копват това, копи, правите се една папка, чакайте,